Правна кантора ИЕС. Ние сме специализирана юридическа кантора в сферата на обезщетенията при пътно-транспортни происшествия, трудови злополуки и казуси, свързани с отказ за изплащане на застрахователно обезщетение по всички видове застраховки. От създаването на правна кантора ИЕС през 2014 година, ние развихме екип от 28 адвокати, локализирани в 20 офиса в цялата страна. Изградихме метод на правно обслужване от ново поколение, с безкомпромисна прозрачност на процесите и безупречна комуникация с клиентите ни, включително безплатни консултации по телефон, онлайн и на място. Политиката на правна кантора ИЕС за възнаграждение е на базата на резултата. Нашите клиенти не дължат никакво предварително заплащане. През над 10 години практика на правна кантора ИЕС успешно завършихме над 1000 иска, с изплатени над 21 милиона лева към клиентите ни. В правна кантора ИЕС сме насочени към информиране не само на клиентите ни, но и на обществото. През годините консултирахме безплатно над 5000 души по казуси в сферите ни на дейност. Всеки, който се свърже с нас, може да разчита на безплатна консултация онлайн или по телефон. При необходимост можем да ви приемем в нашата централа в град София или в областните градове при нашите асоциирани адвокати в техните офиси. В случай, че решите да станете наш клиент, ние ще ви предложим пълно представителство по вашия казус, което започва с подготовка и представяне на претенция пред застрахователната компания, преминава към опит за преговори с нея за сключване на споразумение, след което в случай, че не се стигне до такова споразумение, се завежда съдебно дело, което ние водим на всички съдебни инстанции. Целта ни е да доставим улеснена процедура за нашите клиенти без необходимост от активни действия от тяхна страна. Информираността на нашите клиенти е основополагаща за взаимното ни доверие. Затова създадохме начин на работа, целящ комуникация и отчетност. Информираме клиентите си периодично за напредъка на техния иск. Правна кантора ИЕС има дългогодишен опит в застрахователното право, делата при ПТП и трудови злополуки. Всеки един от нас ежемесечно преминава през допълнителни обучения за най-новите правни изменения и съдебна практика в сферата ни на дейност. Професионалните цели на всеки един от нас са насочени към получаването на максимално и справедливо обезщетение за клиентите ни. За нас клиентите са на първо място и за това свидетелстват стотиците позитивни клиентски отзиви по най-различни застрахователни казуси. Ние сме ИЕС, правна кантора специализирана в застрахователното право и обезщетения за пътно-транспортни происшествия, трудови злополуки и казуси по всички видове застраховки. Свържете се с нас за безплатна консултация.